Здравейте! Как се готвят новини? Кога ни предлагат вечерна емисия с захаросани фигурки за вечеря, постна супа в неделя, бърз сандвич с ток и вода или бърза баница с готови кори за първа страница? В това предаване сме потърсили кулинарните експерти в журналистиката Евелина Гечева и Ути Бачваров. Евелина написа книга по темата, а Ути отпразнува 3000-ното си предаване в ефир. И двамата твърдят, че готването не е за всеки, но всички сме станали леко всеядни. Аз съм Дони Каризова. Започваме. Евелина Гечева ни е на гости, журналист и директор на образователния портал Академика.бг. Здравейте! Здравейте! Поводът да ви поканя е много интересен. Попаднах случайно пак чрез вездесъщият интернет на едно много интересно заглавие. Да сготвиш новини. На пръв поглед реших, че това е закачка към гилдията. Нищо кой знае колко сериозно, но разглеждайки вашата книга, която издадохте 2010-та към края, да, установих, че освен тези интересни рецепти, лукова глава, задушена в избори, постна неделна супа, има и много интересни интервюта с водещи журналисти в България, които всъщност сериозно разказват за това как се готвят новините. Разкажете ни първо на вас как ви хрумна идеята, кулинарното изкуство и нюсмейкърството да ги съберете в едно? Стана съвсем случайно и има в журналистиката един израз претоплена манджа. Това е стара новина, която леко се освежава и се пробутва на читателя на другия ден или така след 2-3 дни, ако ресорният репортер е проспал събитието. И от тази претоплена манджа ми хрумна, че манджите могат да бъдат най-различни. И така, лека по лека стигнах до идеята за книжката, като разбира се, аз не бих могла да реализирам без помощта на моите колеги от Академика БГ, великолепната карикатура на Чавдар Николов на корицата и свежите интервюта, които направиха младите хора от първата стажантска програма на Академика БГ. За тях това беше невероятно приключение. Те звъниха в продължение на 2 месеца на водещи български журналисти да им предлагат да се включат в тази анкета. Някои приеха, други отказаха. С какъв аргумент? Не искам да участвам, защото участва еди кой си. Аха. Да, съвсем директно. Обикновения проблем в гилдията. Да, да. Концепцията ми изглежда не толкова лоша. Водещи български журналисти да отговорят на 10 еднакви въпроса. Да дефинират какво е новина, как се манипулира, как се манипулира чрез новините, как върви въобще новинарството в България, зависима ли е журналистиката от какво, доколко. Тези, които откликнаха, всъщност направиха първата крачка към разголването на гилдията, към поднасане на истините за това какво се случва в кухнята на новините. Защото когато един журналист с 20 годишен стаж говори за новини и говори за това как може да се манипулира, какво е новина, какво не е новина, това е като един мини учебник, колкото и да е накратко, колкото и да е лаконично. Според мен това е доста полезно за младите хора. Поне тези млади хора, които участваха в правенето на анкетата и на книжката в последствие, бяха много впечатлени от това, че научават някакви неща, правейки първото в живота си интервю. Та беше забавление за целия екип. За мен лично беше една хубава реализирана идея. Като много искахме да продължи идеята онлайн, да направим така, че всеки да може да участва в тази анкета. Все още не сме го реализирали, но то стои в плановете на Академика БГ. И предполагам, че в най-скоро време ще се появи в онлайн вариант. Както анкетата, така и шеговитите рецепти. Всъщност, шеговитите рецепти най-много привличат читателите. За тях имаме най-хубави отзиви. И аз мисля, че всеки журналист, който има малко повече стаж, би могъл да участва в следващото издание на Да сготвиш новини със своя рецепта. И то не само една. Да се спрем на някои от интересните рецепти. Постна неделна супа. Как се готви постна неделна супа? Тук казват, че се измиват няколко стръка
религиозни празници. Така започва. Да, така е. Почистват се, нарязват се на купчета и се задушават, добавя се малка доза квартални свади и се долива вода, колкото да покрие продуктите. Пасира се и се поднася поръсан с свежи клюки от хайлайф. Точно, това ли в неделя така правят журналистите? Общо взето, да. Според мен. Готвят постната супа, да, така на уикенда. Е. Постна, защото много рядко се случват някакви по-съществени неща. Леко блудкава е, обикновено. Това важи за всички медии. Аз съм работила предимно във вестници, затова за вестниците мога да гарантирам, че се прави точно така, броя за понеделник. Когато има някакъв празник, бил той религиозен или някакъв друг, това до някъде освежава нещата, но квартални свади, имам предвид, не точно квартални, разбира се, могат да бъдат битови. В това е неизбежно. Битови. Като няма какво да се пише, винаги има някой пребит или нещо, което така от криминалната хроника да не свърши работа. Но под квартални свади може да се има предвид и междупартийни. Понякога, точно в почивните дни, политиците се чудят какво да измислят. Да, и вземат да дадат някоя пресконференция. И ние, журналистите, започваме след тях да мултиплицираме тези велики техни мисли. И така се получава пасираната постна неделна супа. А луковата глава, задушена в избори, взема се каква да е глава, може държавна, може общинска, задушава се първо в едни избори, после в други, докато умекне. След това какво се случва? Ха, добър въпрос. И какво се случва след това? Различни неща могат да се случат с тази лукова глава. Тя винаги е предназначена за консумация. Така или иначе, човек, който влиза в политиката, трябва да си дава ясна сметка, и според мен си дават ясна сметка всички, които участват в политиката, че те са продукт за консумиране. Било то от по-големите политически централи, било то от корпорациите или от дори от собствените си партии или политически формации, които създават. Политиците за мен не са хора, които трябва непременно да бъдат обиждани, но лукова глава ми звучи добре. Като подходяща. Като така един обобщаващ образ на повечето. Аз съм против обобщенията, затова като казвам политиците, имам предвид повечето. Преобладаващата маса политици, които минават през парламента. Много години съм била парламентарен репортер и съм ги виждала как идват с белите си хавлияни чорапи, с раздрънкалите си там лади, опели и така, и как излизат след 4 години. Трябва да се запишеш, за да говориш с тях. Трябва много внимателно да подхождаш, какво точно питаш, какво точно искаш от тях. И за това има едно негативно отношение. Разбира се, далеч не всички политици са лукови глави. Там не случайно пише може държавна, може общинска. Тук имаме едни доста широки граници на така наречената политика. Има и доста държавни чиновници, които не са политици, но те също могат да бъдат да влязат в тази рецепта. Да. В главата лукови глави. Да, в главата лукови глави, да. Аз съм в абсолютният тинейджерски апогей в момента. Бързо, лесно, вкусно. Навърши се съвсем гордо и с усмивка 15 години. Една възраст, която е изключително и достолепна, и прекрасна, и много шантава, защото през тези 15 години, в крайна сметка, пазарът избухна, пазарът стана пазар, появиха се конкурентни медии, конкурентни предавания, конкурентни телевизии, интернет се сгромоляса с огромната си власт и мощ и продължава да завоюва все нови и нови територии, неочаквани до сега. Така че смятам, че в тези години съм участвал в една огромна революция, в една огромна промяна, в една огромна динамика, което за мен беше страхотно удоволствие, защото самият аз пък и зрителите изворяха един прекрасен път. Съгласете се, че преди 15 години ние имахме просто месо в магазина, имахме просто някакви продукти, които бяха абсолютно безлични, без конкретен производител, ние просто купувахме това, което има.
През тези години потребителят се превърна в пълновластен господар на пазара с изискванията си, с претенциите си. Виждате колко динамично тук за 2 години започнахме да имаме и конкретни изисквания върху качеството на храната. Така че смятам, че моето предаване вкусно и в процеса на развитието бързо, лесно, вкусно, пък и самият аз сме спомогнали за тази нежна и много вкусна революция, която стана за 15 години и така като един истински кулинарен революционер се чувствам много щастлив, че все още съм част от големият процес на, така, на телевизионната кулинария, пък и на личната, на кулинарията, която благодарение на така, моето образование като човек завършил ВИТИС, успях пък да направя нещо друго. Кулинарията се превърна в шоу. Успява в момента да има страхотни фенове. По площади се събират хора, готвят заедно, правят се кулинарни празници. Смятам, че съм участвал и в този процес, защото в крайна сметка като човек, който е завършил театрална критика и кинорежисура, имам поглед върху това как едно скучно рязане на лук може да се превърне в едно шоу рязане на лук, как едно малко тиганче, което човек има вкъщи, ето в моите ръце, например, израства в един огромен, уникален 2-метров тиган, който сега ще почне да шета навсякъде из България. По празници, по всякакви поводи и празненства. И смятам, че България върви напред, защото храната се превърна в нещо, което е част от нашето удоволствие, а не от нашето оцеляване. Сме ли ние луковите глави, които ги избираме? Народа всъщност. Който сам си готви във врящия казан. И е така, и е така, и не е съвсем така, защото за какво да гласуват хората? Гласуват за това, което им се предложи. Даже аз имам познати, които казват, ами нямахме за кого да гласуваме и си направихме партия. Да. Това са доста известни хора, които го казват това. То звучи малко като един стар журналистически израз. Като искам да прочета нещо интересно, сядам и си го написвам. И това справянето на партиите ми изглежда по същия начин. Ами хората нямат за кого да гласуват. Ето сега ще направим една нова партия. И това омръзва. Според мен хората вече не искат да гласуват за нови партии. И наистина не е толкова важно да е нова. По-важно е да говори някакви смислени неща и да ги прави, и да ги предлага. И повечето хора вече гласуват с това, че не гласуват. Да, така е. Това е техния вод. Така е, за съжаление, е точно така. Много грешат тези политици, които си мислят, че тези 30 и няколко процента негласуващи ще гласуват за нова партия. Не е механичен този процес. Да, не можеш да ги вземеш тези негласуващи. Друг, като в рецепта. Да, и да им кажеш, ето сега ще ви сложим пък в другата графа, гласували за партията Хикс. Няма как да стане това. Ще видим, предстоят избори, задават се нови партии, да, големи доста, надежди. Доста нови партии, ами според мен. Там има съвсем друга игра, просто се отклоняват гласовете от сега съществуващите партии, защото винаги има разочаровани. Има разочаровани даже от опозицията, не само от управляващите. И така партийното строителство прогнозира някакви там проценти, които са доста хипотетични, меко казано са, да не кажем, утопични. Глава 7. Вечерна емисия с захаросани фигурки. Събитията от деня се умесват в леко тесто. То се разделя на 3 части и се точи поне на 3 пласта. Нареждат се един върху друг, като между тях се слагат ценни указания за предпазване от действията на правителството. Пече се, докато най-горния пласт хване коричка. Така ли се прави вечерна емисия? Захаросаните фигурки, да. Ами това са 3-те пласта. Нали? Обикновено във всяка емисия има поне 3 основни вида новини, политически, икономически и другите са, може да бъдат смесени. Култура, международни там и потребителски евентуално. Това предпазване от действията на правителството за мен е особено ценно, защото когато в новините се казва, че се променя еди какво си в държавата, било то закон или разпоредба или нещо такова, човек може да си направи сметката как да реагира неговата собствена фамилия на това нещо. И това за мен е ценното във всички новини. Те да стигат до интересите на хората. Според мен по тази причина има интерес към медиите. Не само в България, в цял свят.
Казвате, че тази вечерна емисия може да е доста тежка за хора за деликатно храносмилане. Да, всеяден така е. Българина? Българина е всеяден, но когато му се поднася на вечеря, всяка вечер, убийство, разстрел, катастрофа и въобще цялата криминална хроника, мисля, че това доста натежава. И за това контрастират така наречените захаросани фигурки, защото някакви си там хора, били те правителство или някакви други много важни клечки, тях ще ги покажем в целия им блясък. Те са безупречни, те са само аплодисменти заслужават. А вие там, другите, дето ни гледате, да знаете, ще ви поскъпне тока и парното и оправете се както можете. На практика е така. Затова не са виновни новинарите в никакъв случай. Просто живота е такъв. Един от въпросите, който сте задали на журналистите, интервюирани във втората част на книжката, е: вървят ли българските медии след победителите? Да. Отговорите еднакви ли бяха? Почти еднакви бяха. И аз смятам, че не може да се каже само за българските медии. Според мен, победителите в цял свят и в цялата история на света привличат вниманието към себе си. И по тази причина вървят и медиите след тях. Да не говорим, че парите вървят след тях. Паричните потоци. Не мисля, че това е нещо ненормално, но е хубаво да има и някакъв различен глас. Някакъв по... как да кажа? По... обективен. По... свободен. Въпреки, че какво значи свобода? Аз не съм привърженик на тезата, че корпорациите ограничават свободата на словото. Това е смешно. В цял свят медиите са бизнес. Хората с парите влагат тези пари в някакви медии, естествено, за да защитават интересите си. Но, въпреки това, трябва да има възможност да се чуе и нещо по-различно, да не са само хвалебствия. Дразне се, когато отворя един вестник и в него има от край до край само позитивни неща. Дори новината, че няма място в Софийските гробища, примерно, е поднесена толкова безгрижно, значи може да няма места там, но ето пък сега ще се открият някакви там, какво да кажем, градинки, в които ще можем да се разхождаме. Понякога са ми много смешни. Чисто в... Истината е в мярката, казват. Да, да не пресолим манджата. Точно или така. Да не сложим много. Точно така. И да я направим вкусна. Вкусна. Но това зависи от продуктите. Не можем да направим вкусна манджа с неподходящи или изкуствени продукти. То си личи. Просто хората не го искат това. Ако е телевизия, не я гледат. Ако е вестник, не си го купуват. Смятате ли, че сме консуматорска нация? И правилно. Консумацията е част от начина на придвижване на една икономика напред. Ако няма истински ежедневни консуматори в всякакви области на живота, икономиките биха рухнали. Те не биха могли да предвидят това, което искат да произвеждат, и затова трябва да има консуматори. Когато говорим за негативното звучение на консумативността, смятам, че онази консуматорска вълна, която беше заляла България тук допреди една година, говоря след кризата, имаше жесток, откриваха се магазини, ставаха едни боеве. Аз смятам, че това някак си отмина. Смятам, че българина малко се оттърси от безкрайното си мрънкане и прекрайното си преследване на необозрими хоризонти и почна да бъде егоист към собствените си щастливи моменти. А те понякога не са толкова консумативни, а са обърнати към самите нас, така че човек да може да оцени, да инвестира в малкото свободно време, което му остава, и да го направи по-вкусно, по-усмихнато, да изрита количествата от ненужни хора, например, и да остави така ценният разговор, или пък, както казваше един мой приятел, колко е хубаво двама стари приятели да седнат и да си помълчат. Така че и това е част от вкуса на времето, което не е в консуматорското общество. Смятам, че малко по малко вървим напред. Аз съм голям оптимист, между другото, и непрекъснато ми хрумват всякакви идеи, всякакви мащабни проекти, пък и по-малки проекти, и може би това ме кара да не бъда такъв прекалено прагматичен консуматор на
ежедневен junk food. Интересно ви е менюто и въпросите са ви интересни. Изкушавам се рецепта по рецепта да коментираме, но няма да го направя, за да не издавам всичко от вашата книга. Смятате ли, че журналистите, които сте интервюирали, например Максим Инчев, който е генерален директор на БТА, Зелма Омалех, Бойко Станкушев и така, Валерий Тодоров и така нататък, са били изкушени под формата на интелигентна закачка да кажат повече истини, отколкото в едно много сериозно авторитетно издание? Мисля, че бяха изкушени от това, че дават интервю за стажант. Аз познавам всички тези хора. Интервютата можех да ги направя аз или някой опитен колега, но за тях изкушението беше да не излъжат младия журналист, който сега прохожда. Мисля, че това беше голямо предизвикателство. На мен какво да ми кажат за готвенето на новини? Аз го правя 25, почти 30 години. Но когато трябва да го кажеш на един млад човек, интервютата бяха първоначално публикувани в сайта Академика.бг. Но всеки от тези хора знаеше, че предстои и издаването на книжка. Тоест, те знаеха какво ще стане, че това ще стигне до много хора, че не е само за образователния портал Академика.бг. И наистина книгата стигна до много хора. В факултета по журналистика още обсъждат младите журналисти. Според мен, участващите в тази анкета бяха искрени. Нямаше нещо скрито-покрито. Разбира се, не може всичко да бъде казано в една анкета. Това е обект на трилогия, вероятно, но аз ненавиждам прекалено дебелите книги. Не мисля, че някой... И сложните рецепти. Да, не мисля, че някой би си губил времето да прочете 200 страници интервюта с новинари. Не. Ние сме по-бързи, по-оперативни, ние сме по кратките форми. Мисля, че с малко думи е станало ясно. А това не са случайни хора. Освен, че имат голям опит, те ръководят и медии. Когато ръководиш медия, не можеш да си позволиш да лъжеш. Според мен. Стока ли е новината? Стока ли е информацията, да, която ние даваме? Да. Това е един от въпросите в анкетата. Малко хора смятат, че не е стока, че новината трябва да бъде нещо, което журналиста да сътвори и то да бъде така с идеална цел. Значи може да има новини, които да не подлежат на продажба. Съгласна съм. Но когато имаш да направиш един вестник и неговата първа страница трябва да има новина някаква, ми тя не може да е скучна, тя трябва да е интересна. Трябва да грабва вниманието и заглавието, и илюстрацията. Не трябва да подценяваме илюстрацията в никакъв случай. Това при вестника. В телевизията е същото. Много зависи как си анонсираш емисията. Ако ти не предлагаш свежа новина, която хората не знаят, и кой ще ти гледа емисията? Трябва да кажеш нещо ново, нещо, което е прочетено вече в интернет или е слушано по радиото, няма да предизвика чак такъв интерес. По-скоро би предизвикал интерес начина на поднасене. Аз говоря с много хора, не само с журналисти, и повечето се забавляват от това, коя телевизия как поднася новините. Не трябва да подценяваме зрителя. Българина е доста интелигентен човек и доста информиран. При нас вестниците имат спрямо броя на населението, имат завидни тиражи. И въобще хората, които се интересуват от новини, са много повече в процентно отношение. Мисля, че имаше някакви такива статистики, проучвания, отколкото в други държави. Едното обяснение е, че хората в България се интересуват от новини и от политика и въобще от обществено и държавно управление, защото нещата не са много наред в страната. А видите ли, в развитите държави не се интересуват, защото всичко им е подредено. Ами не е точно така. Не е точно така. Българите просто са четящи, гледащи, мислещи, интелигентни хора. Аз съм противник на това самооплюване, че ние сме тъпи, бедни, болни. Да, вероятно е така. Вероятно за повечето хора живота е труден, ама къде е лесен? Ето в много развитите държави, където стандарта им е висок, пък има висок процент самоубийства. Или пък нямат съвсем раждаемост. Ние имаме прекрасни деца. Имаме прекрасна природа. Ми трябва да се гордеем с тях и да спрем да се самооплюваме. Колко често в новините срещате такъв подход? Много рядко.
много рядко срещан такъв подход. Все едно новините, преобладаващото количество новини, се правят от враждебно настроени към България и към българите чужденци. Не мога да си го обясня, при положение, че дори те не са с цел и да манипулират. Защото какво можеш да манипулираш човек, който взема 200 лева пенсия? Какво да го манипулираш? Той повече от 200 лева не може да похарчи. Нали така? Но атмосферата, да, която се създава... Правилно. Може много неща да направи един, да, човек, разбира, който взима 200 лева. Можеш да точно изградиш... Точно защото взима 200 лева. Да, но с тази манипулация можеш да изградиш три поколения неудачници, които са неудачници и смятат себе си за неудачници, само защото това им се натрапва от всякъде. Мисля, че е прекалено. Не сме чак такива неудачници. Имаме много проспериращи хора в бизнеса. Имаме великолепни учени. За културата да не говорим. Спорта. Аз много харесвам новинарски емисии, които започват с хубавата новина. Лошото има как да го кажем, има кога да го кажем. Винаги можем да съобщим. Няма да го върнем от онзи свят, този, който е катастрофирал, или е застрелян, или някакъв инцидент е преживял. Живота не е само инциденти. Проектът, който приключи буквално миналата седмица, беше големият празник по случай 15 годишнината на моето предаване. Супер съм щастлив, че преди дъждовната седмица успяхме да направим едно страхотно парти, истинско, усмихнато, с много хора, с много бира, с много храна. Дойдоха моите колеги, професионалните готвачи, заедно си изготвихме. Въобще беше едно прекрасно парти. Разбира се, както знаете, всичко започва още от предния ден за следващото събитие, вече почва да се мислят неща. А на това парти аз представих една страхотна моя разработка, един патент, който се казва USP. Това е в техническият така диапазон на нещата. USP означава Ulti Space Pod, което е разработка моя на една космическа тенджера, която тепърва ще лети по площади и по най-различни поводи из България, защото аз развивам една територия, която е може би най-големият ми проект, за който така фърляме най-много усилия. Тя ска вкусната България. Запазил съм тази територия, защото във всеки петък в моето предаване пристигат едни усмихнати баби от читалища от цяла България. Онези читалища, които са в малките селца и където се събират едни оцелели от циганските набези, от всички други така набези на каквито и да е инвеститори или пък англичани баби, и те успяват да съхранят някаква традиция. И те идват при мен, за да изпеят няколко песни и да сготвиме няколко неща. Нарекал съм тази рубрика Вкусната България и посвещавам много от времето си на Вкусната България. Част от тази Вкусна България ще е моето желание да обикалям различни поводи, да правя кулинарни карнавали, да правя кулинарни състезания, представяния и така нататък. Така съм го правил и много пъти. Но сега, понеже, както знаете, когато се направи едно такова събитие на площада на Мегдана, освен едно хубаво хоро, няколко песни, трябва да има и нещо за хапване. Значи, не може да игнорираме храната. От Рим го е казал, хляб и зрелище. Когато зрелището е пищно, сочно и позитивно, няма нищо лошо да има и същото представяне на храна. Затова аз дълго мислих как да имам кулинарен уред, кулинарна машина, която да е способна да направи примерно 1000 порции. И това вече е факт. Питате ме за нови проекти и аз ви ги съобщавам. Поровихме се из едно старо локомотивно депо и се оказа, че има един зарязан локомотив, който е производството 907 година. Аз успях да смаля неговия преден капак. Представете си онази полукръгла част на локомотива отпред. Значи това е супер история има в цялото това нещо, което в момента дозаваряват последните детайли и болтове, защото това нещо се изнесе, полира и направи. И всъщност това ще е, то е с диаметър 1,80. Това ще е най-големият тиган в България. Доскоро така някои плагиати се опитаха да представят един голям тиган. Чувайки, че аз съм направил голям тиган, колеги, моля ви, не плагиатствайте, направете най-голямото цукало или най-голямото канче или нещо подобно. Най-големият тиган е това, което съм направил, и той ще побира около 1000 порции. Неговия прощапулник е сега на 3 юни на едно много сакрално място, много интересно място. Най-южната община в България, община Царево, въпреки че пострада много от зимните бури, в момента абсолютно пъргаво се отърва от всички бедствия и аварии. И в момента чака и гости, и голямото така нашествие и на ваши колеги, наши колеги журналисти, ще е едно съчетание на огън и море, едни празници на култура и на
позитивни хора преди големия сезон, които ще отидем в Царево. И това цялото нещо ще завърши в село Българи на 3 юни. Всички ваши зрители са канени най-така сърдечно от мен и от моите съмишленици да дойдат на едно истинско българско събитие, част от вкусната България, от уникалната България. Това е празникът на истинарите в село Българи, което ще бъде на 3 в късния следобед. Е именно там този огромен жертвеник, този огромен хипер-мега-тиган ще бъде и неговата премиера. Този локомотив на времето и на вкусните пасажери отново ще потегли на път. Част от жаравата, която ще се ползва в големия огън, ще накладем под тигана и смятам вътре да метна едно 50-60 кила лук, 100 кг месо, за да направя един абсолютен клин в пирон в националната идея за вкусната България, един странджански кебаб. До края на предаването остава да видите още. И като градиш една къща, няма как да не си изцапаш ръцете. Така и с политиката. Когато градиш една къща, едно отечество, няма как да не си изцапаш ръцете. Аз бих организирала състезание по готвене за журналисти. Защото отношението към това, какво слагаш на трапезата, с какво храниш семейството си, до голяма степен определя живота. Вече е научно доказано, че каквото ядеш, това си. Всъщност ние не говорим за сделката на седмица, това предаване. Така да започваме там. То е по-скоро това название метафорично, защото ние говорим за всякакви теми, свързани с финансовите пазари, които са актуални през съответната седмица. Журналистът е вечно гладен човек, защото това е така хрътка, която преследва понякога ежедневието, понякога процесът на ежедневието. Смятам, че журналистът, както съм се опитвал и аз в своите интервюта, не трябва да му се хвърлят така като на разярен лъв сурови парчета месо. Журналистът по-скоро трябва да е човек, с който може определена личност, ако има какво да каже, да сподели нещо. Суровата мръвка е признак на чувство, че единият е в клетка, а другият е господар. Много сериозни световни автори се обърнаха към кулинарната тематика. Дори Сабел Алиенде написа Афродита и други афродизиаци, Антони Капела, да не ги Лаура Искивел и така нататък. Какво мислите? Комерциално е. Комерциално? Комерциално е. Както виждате в момента, няма телевизия, в която да няма едно, две или три кулинарни предавания. В момента има няколко кулинарни телевизии. Да, може би само вашата телевизия прави изключение. Което означава, че има тези надполитически теми, може би са комерциални в момента, виждате, че има, както се бодалкаше един мой приятел Ути, как не се роди, примерно в Англия или в някои други по-пазарни страни, където такива телевизионни водещи са големи клечки, големи, те са истински милионери в реалния смисъл на думата, защото там индустрията е упомрачителна. Ето Джейми Оливър, който е един наистина много добър телевизионен водещ, но той в момента е сочен за комерциалист номер едно в Англия, защото има хикс броя ресторанта, хикс броя продукти, непрекъснато са някакви, има страхотни менеджмент, това нещо е една индустрия, която прави, както казват по-младите, страхотни кинти. Това нещо тече във всеки един момент. В България нямаме този пазар, пък от друга страна аз имам повече свободно време. А както знаят моите приятели, аз съм все още един от големите така Дон Кихотовци на свободното време и на приятелите, защото когато отида някъде, не смятам, че си губа времето, а крада от него за себе си. Ако трябва да направите кулинарно шоу в телевизия с бизнес насоченост като нашата, какво ще предложите на банкери, финансисти, хора от тези среди? Знаете ли, това са хора, които имат пари, но нямат време за да осъществяват мечтите си. Значи в един момент количеството на парите, както много добре знаете, няма никакво значение. Просто тези хора в някакви моменти са отдадени на хобито си да доапгрейтват нулите и цифрите. В някакъв момент смятам, че тези хора са малко тъжни и имат нужда от
едни мечти, които да слязат с чекмеджето за по-нататък, но пък е хубаво да ги видят в момента. Така че може би места, в които човек може да се чувства достатъчно див, ненаблюдаван, неохраняван, непритиснат, неинформиран, са места, които биха им интересни, биха им интересни от кулинарна, пък и пътешественическа гледна точка. Ако новината е стока, ако новинарите готвят с продукти, които могат да намерят на пазара. Да, и тоест, това е есенцията, така. Тръпката, майсторството е в това как ще сготвиш манджата от едни и същи продукти. Веднага казвам. Много лесно можеш да направиш новина от инцидент и от убийство. Много лесно. Не говоря за земетресения, наводнения, градушки. Не говоря за това. Говоря за криминалната хроника, която преобладава в новините. Майсторство е да направиш новина от това, че някакви деца са взели златни медали. Не да го слагаш накрая. Някакви деца, какво значи? Някакви. Това са българчета. Те си имат майка и баща българи. И техните родители са учени от същите тия учители, които ходят с протритите си палта да ровят по кофите. От това, ако направиш новина, вече си добър журналист. Ако я поднесеш така, че тя да продава, тогава си майстор-новинар, а не просто ретранслатор на това, което така или иначе хората вече са научили. Според мен трябва да се пренареди ценностната система. И за това е много важно да се пренаредят и новините. Да се правят вкусни, ароматни, интересни, полезни, не на последно място. Защото ако ти дадеш криле на едно дете, то се види по телевизията. И ако това се случва всеки ден, ако обръщаме повече внимание на децата, учениците, студентите, младите хора, които сега започват трудовия си път, мисля, че позитивното отношение към тях би формирало и едно положително развитие в тяхното обучение, в тяхната кариера, което ще бъде добре и за България. Как смятате, какво поднасят за вечеря, вечерните новини в България? Фастфуд или гурме? Различно. Не можем да ги сложим под общ знаменател в никакъв случай. И за всяка телевизия е различно, и за всяка емисия е различно. Понякога виждам много добре направени емисии. Иска ми се да останат в историята. Иска ми се да се обучават млади журналисти по това, което съм видяла току-що. И не ми е досадно. Не съм огорчена. Но ето все повече хора ми споделят, че не искат да гледат новини, защото те ги натъжават. Аз самата съм израснала с новини и винаги ги гледам. Постоянно съм и онлайн, и следя новинарския поток. За мен е професия и може би съм професионално деформирана. Но ето майка ми, която е лекар, тя много обича новини, но казва, че я потискат. Напоследък има една тенденция. Световни автори, като Лаура Ескивел, като Антони Капела, като Исабел Алиенде, да се обръщат към кулинарията и пишейки книгите да разказват истории с рецепти, да се вглеждат в подправките, в тънкостите. Смятате ли, че станахме консуматорско общество до толкова, че дори храната е навсякъде около нас и всичко искаме да консумираме, да изядем, да погълнем, да обработим? Консуматорско общество сме, да. Това е вярно. Но това с готвенето, като похват, няма нищо общо. То е по-скоро, според мен, такъв любим похват на хора, които оценяват вкуса на живот. Храната е част от вкуса на живот. И може би за това прибягват към този метод. Аз съм чела всички тези автори, които изредихте, и може би и те са ми повлияли. Има безброй много, разбира се. Така, аналогии между кухнята и нещо друго. Кухнята и любовта. Кухнята и политиката. В моя случай кухнята и журналистиката. Има дори кухнята и литературата. За мен тези аналогии и паралели между тези два свята са много интересни, много забавни.
човек, който обича да готви, той обича и живота. Според мен. Имаше един прекрасен журналист преди много години, Цанио Сърнев, Царство му небесно. Той направи една много хубава книжка, но те бяха рецепти, съвсем натурални, готварски рецепти. Той беше гастроном. И не само той, в гилдията има страшно много добри готвачи. Аз бих организирала състезания по готвене за журналисти, защото отношението към това, какво слагаш на трапезата, с какво храниш семейството си, до голяма степен определя живота ти. Вече е научно доказано, че каквото ядеш, това си. Това си. Да, това си. И в този смисъл, може би, не е излишно да се разрастват тези аналогии, защото наистина храната е основното. Не трябва да гледаме на нея като просто нещо, с което да си напълним стомаха. Тя има визия, тя има аромат, тя има произход. Едната подправка е от Южна Америка, другата подправка може да е от Португалия. И когато ги съчетаваш, ти духът ти броди из тези страни, защото ако си бил там и тази подправка ти напомня за нещо, нали, това са вече съвсем различни мигове от човешкия живот, които според мен не са просто хранене, а има и голям емоционален момент. Много романтично звучи един журналист да говори по този начин за новините и е хубава идеята за един кулинарен конкурс за журналисти. Напоследък обаче само ни канят на футболни турнири за журналисти и на турнири по стрелба. Mm-hmm. Нормално е. Футбол е нещо, което се гледа от всеки. А стрелбата, вероятно, предполага ни полезни умения. Ако човек е настроен така. Въпреки че аз харесвам този спорт, аз самата обичам да стрелям, но не мисля, че на журналистите това им е работата, да ритат топка и да стрелят. Журналистите по-скоро са духовни същества, те са призвани да формират аудиторията, да формират у нея някакво виждане за настоящето, някакви планове за бъдещето. Със сигурност това е духовна дейност и тя трябва да бъде съпътствана от по-артистични неща, по-духовни. Въпреки че нямам против. За футбола и за стрелбата нямам против. Едва ли обаче всеки, който рита добре, е добър журналист или добър политик. По-скоро обратното, според мен. Този, който е добър с краката, не винаги е много добър в говоренето и в представянето пред аудитория. Кое е черешката на тортата в правенето на новини? Ето сега съм вече наистина затруднена. Според мен е умението да накараш хората да запомнят тази новина. Това е черешката на тортата, защото новините са нещо, което минават. Утре те вече са забравени, те отдавна са стари, ненужни. Може да има развитие, примерно, че парното пак ще поскъпне. Нищо, че поскъпна преди 2 месеца. Но ако човек запомни един журналист, който е съобщил нещо важно, по начина, по който го е съобщил, или нямам представа как точно бих аз съобщила, тъй като новинарска емисия не съм водила. За вестник или за онлайн издание, черешката върху тортата е да си първи, да го кажеш по начин, по който никой друг не го е казал и читателя да потърси следващата новина пак при тебе. Което наистина е голямо майсторство. Малко хора го умеят. Живеем в един копипейст поток и собствената новина може да остане дори незабелязана. Може да я забележи само някой, който разбира от новинарство и знае, че о, това е новина. Това го няма никъде друга, да има го само тук. Какво ястие е предаването медиите on air? Може би е коктейл. Много доста. Се надях да не сме супа. Благодаря за коктейл. Не. Може би е някакво коктейл следобеден, който създава контакти и посредничи много хора, да срещнат там своята визия за нещата, да си общуват и,
и да направят нещата по-добре, това с което се занимават. Мисля, че вашето предаване доста допринася за изясняването на картината, защото каквото и да си говорим, много неща остават неясни за зрителите. Говорим за обикновените зрители. Аз съм сигурна, че далеч не само журналисти го следят. Не само журналисти се интересуват от медиите. Всички политици със сигурност се интересуват. Държавните чиновници и общинските също се интересуват. Младите хора също се интересуват. Когато има така едно посредничество и едно, вие много често дори разголвате нещата, да се видят в най-истинския им вид. Това е полезно. Истината винаги е полезна. Две неща ще направя за финал на това предаване. Първо, ще кажа на здраве, защото стана ясно, че сме следобеден приятен коктейл. И второ, ще занеса тази много симпатична книга да сготвиш новини в нашия нюзрум, за да видя колегите как ще се опитат да сготвят вечерната емисия по тези рецепти. Благодаря ви. Благодаря и аз. Беше ви много приятно. Тази неделя в рубриката «През ключалката» ще гостуваме на предаването «Сделка на седмицата». Сделка на седмицата, защото ако трябваше да е сделка на годината, трябваше да нямаше не стигна времето. Сделка на седмицата така изплува някакси от само себе си, като някаква така логична рамка на това, което правим, защото всъщност ние не говорим за сделката на седмицата, това предаване. Така започваме от там. То е по-скоро това название е метафорично, защото ние говорим за всякакви теми, свързани с финансовите пазари, които са актуални през съответната седмица. Ето, например, днеска беше за земеделската земя. Хората малко верно подвеждат така за заглавието сделка на седмица, като очакват нали, да видят едва ли не една конкретна сделка и така нататък, но в крайна краща решихме да не е точно така, нали, да не е с конкретна сделка в България или някъде в чужбина, решихме да си развиваме теми от сорта на както и земеделската земя и всеки един от нас си избира дадена тема, която да я развие. И всъщност това е сделката на седмицата, темата, която ние сме избрали. И то пречупено от гледна точка наистина да дадем информация какво се случва на съответните пазари и съответно хората да могат да се ориентират наистина за какво става дума, на къде са тенденциите и от какво зависи. Иначе... Да, дай Боже да изкарат някой лев или поне да се предпазят от по-големи загуби. Идеята всъщност и това да не се акцентираме за сделка на седмицата беше такова, че ще имаме големи проблеми с намирането на постоянно гости, които документират конкретни неща, конкретни сделки. Защото първо, че от гледна точка на българска страна нямаше да може да отговорим на очакване всяка седмица да даваме големи сделки, нали, които се случват. Било то на българска фондова борса или извън на капиталовия пазар. Има действително хора, които са така имена в тази сфера и не може да не се допиташ до тях по някакви въпроси. Друга страна обаче има хора, за които са много навътре в отделни бизнеси, за които медиите много рядко се срещат. И всъщност те са основно хора, които са наистина практици, които занимават с това, което правят, независимо дали е реална економика или финансови така, сделки, или пък анализи, самостоятелни. И ние се опитваме да търсим, освен имената в бранша, и хората, които всъщност са малко хората в сянка в наша сфера. Т.е. хората, които сключват реалните сделки, обаче никой не ги дава по телевизията. И от тази гледна точка също името на предаването беше много подходящо, защото се опитваме да дадем такава картина, която да покаже всъщност как финансовите пазари са свързани с реалната економика. Защото е много лесно да кажеш еди, коя си акция тръгне нагоре, да го обясниш защо е станало или не е станало. Но е много трудно да покажеш как това ще се отрази на обикновения човек или как това ще се отрази на обикновения малък предприемач и как това може да спечели да загуби от това. Зрителите на сделка на седмицата са така добре възпитани хора на възраст от 7 до 99 години,
които се интересуват от това какво се случва по света, на различните пазари, стоковите, капиталовите, на женския пазар, на зеленчуковите борси и така нататък. Имаме както мъже, зрители, така и жени, наистина, обзето образовани хора, придобили образованието си както в България, така и в чужбина, Оксфорд, Кембридж, УНСС, Югозападния, Варненския, Свищовския. Зрителите са ни преобладаващо менеджери на големи компании, транснационални, които въртат много пари, които за тях е въпрос на едно обаждане, за да получи кредит от няколко милиона, нали, без кой знае какви допълнителни. Така че всеки понеделник сяда в 9 часа и гледа България. Да, защото знаят, че може да са много напред, но все пак може да са изпуснали нещо и, да, и така им даваме допълнителен поглед. И... Слушателите са ни същите тези хора, които ги посочихме, но които в момента са, да речем, къде да са? И някъде в движение, примерно, които нямат възможност да гледат директно и просто слушат, нали? Знаете, се настроили станцията и знаят така-така. Дори може да се случва така, че да отбиват от посоката, която са тръгнали в движение, само да се дочуят, за да не се отвлекат нещо и така да стане и после продължават по пътя. Имах изпит по финанси при ВФНСС, поне при небезизвестния доцент Стоян Александров. Изпитът беше тежичък, меко казано. И обаче на мен ми става много интересно. И всъщност, освен че успях да си взема изпита от първия път при доцент Александров, всъщност след това започнах да си търгувам за собствена сметка, разбира се, с много скромна сума на валутните пазари, да купувам и да продавам акции, да видя какво е всъщност, да си вътре. Започнах да пиша, да си общувам с хора по форумите, по интернет сайтовете. Говорим за годините около 2004-та, така, 2003-2004-та, когато още тази дейност беше малко екзотична в България, но имаше хора, които занимават. Така всъщност се запознах с много хора, интересни от бранша, не само финансисти. Имайте преди, че всякакви хора се занимават с това, всякакви хора се интересуват от финанси. И постепенно започнах да пиша за това, да взема интервюта с хора от бизнеса и така се завъртях. Мен нещата станаха случайни. Аз нямам финансово или икономическо образование, аз имам хуманитарно образование. Както се казва, живота ми поднесе тая приятна изненада. Дойде един момент, който трябваше да избера дали да започна да се занимавам с такъв тип журналистика. И се радвам, че приех риска, защото и в край на краищата всичко, което се случи и което придобих, е вследствие на това, че съм... Така да се каже, имаха желание да навляза в тази сфера. Четох, питах хората, които са специалисти. Много е важно да питаш, когато нещо не знаеш. Това не е само за финансовите журналисти. Да, не е за финансово, но наистина да питаш хора, които да ти обяснят, защото стават грешки, а пък в тази сфера грешките са малко неприятни и наистина... Малко по-скъпи, а и наистина хората могат да загубят наистина интерес. Надявам се, че това няма да се случи занапред, естествено, защото ще даваме все по-добри. Иначе да, нещата станаха при мен случайни и колкото повече навлизаш в икономиката и финансите, толкова по-интересно става, защото в един момент осъзнаваш, че това не са просто цифри, а това е наистина един всеобхватна тема, която тук дори ще спомена, че индикаторите, най-странните индикатори за тренда, някои хора се занимават с това, да речем, които следят дължината на полите на жените, за да определят има ли криза или няма криза, топчетата съответно. Явно така съм си роден, нямам, не изпитвам до някъде стерична треска, може би някъде завиждам за това, защото то е полезно човек да се... да изпитва някаква тръпка. Винаги има тръпка от ефира, но някакси не е така... Мен ми е просто фън. Не ми е страх. И не ме е страх да забъркам, не ме е страх, че стане гаф. Такива неща стават. И така до някъде ми е... Купирам просто чисто като забавление, като нещо ново. Аз преди да дойда в България, не бях пишещ журналист. Бях... медийно лице и така просто си задах въпроса дали ще мога да се справя. Не ме е било страх в този смисъл и ще видим дали ще се получи. За сега
изглежда, че се получава, както казахме, що на Wall Street ни гледат и да слушат. А те може и заради тия грешки показват да ги правят, затова не ги гледат. Аз Иван му се радвам заради това и наистина това е много добре да имаш самообладание и да не изпитваш това усещане като сценично треска, но при мен нещата не са чак такива. И наистина изпитвам притеснение, особено в началото. При мен винаги така се е случило, че винаги са ме пускали в дълбоките води и общо заето, нали, ако успееш да изплуваш, значи ставаш, ако не, си търсиш друга работа в край на краища. Така се случи при мен още на третия ден, както и дойдох в телевизия България на Ер, ме изкараха на ефир. И от тогава общо заето се уча, освен че бъркам добър вечер със следобедните новини или обедни със такова, постоянно стават такива неща. Ама това е живото предаване и рисков играч съм, може да мога очаква всичко от мен. А в неделя 5:30 си прибирам мотора в гаража, след като съм го разходил малко из Балкана. Разхождам си кучето и сядаме с приятелката ми да гледаме телевизия или филми, такива неща. Неделя 5:30 не мога да кажа нещо конкретно дали правя, защото всеки път е различно и общо взето такъв тип навик всеки ден в 8 нещо да правя или в неделя в 5:30 да правя нещо. Даже последно вчера, всъщност, вчера, който беше 5-6, кой май бяхме вчера? Следващата неделя в 5:30 ще гледаме медиите on air, защото най-вероятно ще ни има. Толкова за последното ни майско издание. Желая ви приятна вечер в компанията на България on air. До скоро!